Здравейте, приятели! Казвам се Христо. Следващите места и дати за моите обучения по ашладисване и работа с дървета. Утре събота, 10 февруари 2024, сме край Плевен, ферма за водни лилии. Като напишете, ви изкарва на телефона на Google. Събиране 10-10:30 започваме обучително мероприятие за присаждане на овощни и паркови дървета. В неделя, 11 февруари 2024, сме в град Козлодуй, близо до река Дунав, в парка на Ботев, до паметника на Ботев в парка на град Козлодуй. И двата дни, начален час на обучителното мероприятие 10:30, до когато издържим, ще има и момент раздаване на калеми. Сега събирам калеми и всъщност количеството калеми, които успявам да събера за 2-3 часа ми отнема обикновено в предходния ден или предходни дни. 2-3 часа чисто катерене по дървета. Това са ябълки, специфични сортове, праскови, нектарини, разни модерни сливи от типа Санта Роса и други, от орех калеми, красиво цъфтящ кичес глог, има и други глогове едроплодни. Всичко, което го имам покрай мене вече добавено, присъдено, го вземам и го раздавам на тези обучения, просто за да насърча хората да вземат някое конче, някое калемче, да го присъдят на своя участък. То вече като им тръгне калема, заразата в тях е готова, както с тези орехови калеми, които вече оформят цели дървеса. 2 калема и друг път съм ги показвал, изключително силен растеж. Това показвам, че трябва резидба и преди присаждане, и за да може да ви изкарат клони, ако ви харесва сорта орех, за да има хубави прави силни клони, които да използвате лесно за калеми. Този орех трябва да е с буен растеж, което се обуславя или от младо растение, или от силна резидба. Ето тук тъй леко в земята вкопан вече, преди не беше така, ама се е затрупал тук от една камара. Калемчето, колко е било от тези също силни клони, било ми е като пръста, връхната пъпка на калема, която не е подкарвала. И вижте, за 2 вегетационни сезона, първия вегетационен сезон изкарва един изключително мощен прът. Следващата година този изключително мощен прът се разкореня с изключително мощни. Тук отсам е също положение. Миналата година съм штракнал върха да взема един калем. И вижте какви прирасти, какво нищо. Всичките прирасти, те са много на брой, са по над метър, някои са дори над 1,50 м. Силен орех, силни калеми, силни обяснения за умения по ашладисване. Който желае да придобие с хора наяве, не през екранно да се залъгваме, а наяве, продължително, така деца вика, може и слънце да ни пекне, може и ветрец да ни духне, дъждец, снежец, който желае, и на всичкото отгоре хора. Ще трябва да погледнете по някакъв начин другите хора, което също е много трудно на днешно време. Повечето хора така зад екранно успяват вече да се крият само зад екранно, но всъщност реалният живот, истинския силния, е на терен, с растения, с хора и така. Заповядайте, ще има какво да придобиете като знания, умения, калеми. Плевен, 10 февруари, при Дойчин, ферма за водни лилии, утре събота 10, 10:30 старт. Неделя, Козлодуй, парка на Ботев до река Дунав, до паметника на Ботев събиране в 10:30 и после ще видим какво ще развъртим из парка на град Козлодуй в неделя и какво ще научиме. Желая на всички повече работа, повече напън, защото дори катеренето по едни дървета за събиране на калеми е напън, особено когато е с повторяемост, потретяемост, почетвъртяемост. Ако първия път става от само себе си, някой последващ път вие ще трябва да се понапънете. Това е всичко, ако искате да имате съзидателен успех.